Здравейте, момченца! Здравейте, момиченца! Днеска ще играем на чат с кучето. Както виждате, името ми е Вентислав. Името ми е Вентислав. Вече знаете, за тези, които се интересуват, чат. Кучето притичва до колипката, връща се захапа от тлъста пържола и започва най-нагло да джавка пред Вентислав, без да дава. Добре, на латиница ще пишеме, чай да махна таята реклама. На латиница ще пишеме така. Как си? Добре, съжалявам за тази грешка. Добре, кучето ме пита Вентислав, добре ли си? Нещо взе да преведняваш. Аз ще го питам как си. И дай да видим какво ще отговори. Потиснат съм. What the fuck? Глей ги, намериха едно добро куче и взеха на подбив, ама ще ги нахапя, аз ще видят те. Ще им напиша каква порода си пич. Чат Бернер, мислех, че знаеш. Аз откъде да знам? Не съм ти майка. Я виж ти, аз пък друго си мислех. Забавен си. Кучето си отваря кутийката с обяда. Я да видим какво ми е приготвила жената за днес. Пак кюфтета. Да ти донеса ли от нас малко хляб? Може. Ела ми на гости. Веднага, Вентислав, веднага. Айде, идвай, че скоро жена ми ще ми изхвърли компа. Я си гледай работата, Вентислав. Ти си много тъпо куче. Ти си много тъпо куче. Кучето вече изпитва неудобство за засиленото внимание на Вентислав. Какво му напиша? Ти си бахти бота, човек. Чакай да видя. Жена ти свободна ли е в неделя? Че си ми умничко. Ти не знаеш какво драндориш, бе глупак. Глупи, по-скоро. Ти не знаеш какво драндориш, бе глупи. Кучето пак вдига рамене. Имаш ли деца? Имам. И какво? Колко? Колко? Какво да му пиша, не се сещам. Измислих какво да го питам. Играеш ли CS?
Будалкаш ли се? Не, само малкичко. Какво да се прави? Ето какво го попитах. Рао или Барс? Какво? Мисля да напиша нещо, но не трябва. Ще го попитам. Да, ще го попитам, познаваш ли Shadow Hey? Има си хас. Това куче ще ме побърка. Има си хас. Какво? Попитай го дали ще ми даде 10 000 лева назаем. Не схванах май. То по принцип тъпите хора не сващат. Не. То по принцип тъпите хора не сващат. Аз си тръгвам. Аз си тръгвам. За къде се разбърза, нали? Щяхме да си говорим за източните философии. Ти си много досаден. Така ли мислиш? Да. Определено. Айде, че съм заед. Аз тръгвам. Айде, че съм заед, аз тръгвам. Ти, иха! Айде, бъбъ, идиотикус. Какво искаш пък сега? Да си ходя. Добре, айде. Още 2 минутки. От мен да мине. Мале. Какво да го питам? Не мога да се сетя за нищо. Сега го питах дали има котка. Нямам, защо питаш? Защото тъпите хора имат мишки в кучешки главурки. Защото тъпите хора имат мишки в кучешки главурки. Това нещо има ли смисъл? Това сигурно обяснява всичко. Аз бягам. Сериозно? Ти? Айде, бай. Така ще си го питам до края на клипа. Добре де. Окей, айде, бъбъ. Венцислава, я ми кажи, не мисли, че социална елитизъм... Добре, довиждане, това беше всичко от мен, Дарк Бой, до скоро!